Двама са задържаните за безобразната сеч на над 113 вековни насъждения от бук и трепетлика в горите на Странджа, за което разказахме в репортаж на телевизия СКАТ. Доцент доктор Дико Патронов, който има изключително богат и дългогодишен опит като лесовът, е сред първите натъкнали се на деянието. Това е тотално разсипване на визията на входа на България, защото е изсечена вековна гора край самия международен път. Тази се обхваща и сервитутната ивица на пътя. Това вече никога не може да се възстанови. Патронов уточнява, че изсечените насъждения се намират на стръмен склон край пътя и са предпазвали терена от свличане. При изграждането на пътя е изградена една много голяма подпорна стена, като в тази подпорна стена са оставени вековните дървета с цел да запазват почвата, да задържат пътя. И сега този умник, който е възложил да се изсече на тази вековна гора, нарушава целостта на пътя. На 7 април служителите на Държавното горско стопанство подали сигнал за деянието в районно полицейско управление Малко Търново. Органите на реда задържали двама мъже на 34 и 41 години. Според обясненията на единия от тях, дърветата пречили на гледката към търговски обект в района. Възложителите на тази сеч обаче все още не са установени. По случая е образувано досъдебно производство. Това са цигани, които никога няма да тръгнат да секат вековни дървета. Те имат за себе си поръчката, която изпълняват на някого. Както конкретно в този случай се оказва, че това е поръчка заради тия магазини, които са там и които магазини е трябвало да се виждат по-добре. През последните години подобни деяния не са рядкост. Лесовъдите апелират към спешна реформа в законодателството, което регулира правния ред в горите. От телевизия СКАТ ще следим темата.